с мен. Те не ми говори за време, защото не знаеш за какво става дума. Разбрали, ако И само се карат. Искам да се събудя, обаче няма как. Дадох му всичко. Само, че за един мъж всичко не е достатъчно. Колко съм тъпа, трябваше да се усетя по-рано. Цял живот гониш нещата да са истински. Истинска тръпка, истински приятел, истинска любов. Истинска кауза, за която да работиш с глава срещу стената от лицемерие. Там някъде обаче губиш истинското си аз. Тази сутрин се събуди в кошмар, като филм на ужасите, ама наистина. Сам ли излезе от къщи или бащата те взе? Мама каза, че татко е чудовище.